И така, нова традиция по нашите географски ширини успява обаче вече да си пробие упорито така път насам. Разбира се, придружавано от съмнението, че намаленията не са истински, че някои търговци злоупотребяват с доверието ни, като например намаляват цените на стоки, които дни по-рано са увеличили драстично, за да изглежда накрая минуса пред цената много изкушаващо. Ще се опитаме да анализираме вчерашния ден. Добро утро, казвам на Емил Никол. Добре дошъл, Асоциация Активни потребители. Нещо купихте ли си вчера? Вие? Аз лично не. Не напълнихте багажника, но, както каза една от събеседничките. Направихме едно бързо проучване за самолетни билети. Така. И трябва да ви кажа, сравнявахме с едни и същи дестинации за едни и същи дати спрямо миналата седмица. И нямаше разлика, даже при някои от датите се получиха по-високи цени. Въпреки, че имаше огромни стикери за минус 20% намаление. И това сега... сега аз, разбира се, много лесно мога да го обясня. Тези намаления се прилагат само за няколко бройки от самолета, няколко седалки, само за някои дати и така нататък. В крайна сметка, логиката на потребителя е обратна. Той вижда намалението, тръгва за неговата си дата и за неговата си дестинация да търси, след което не намира нищо или пък купува, защото вече е решил да купи. Добре, обаче да влезем в мола. Самолетните билети, ясно, 30-тина нарушения, каза Наталия Герджикова в репортажа. Това много ли е или малко, колкото и да е условно? И кои са най-така фрапиращите неща, които на вас ви правят впечатление? Ако от тях ги казахме. Надуват цените, после свалят уж паднали, а пък цените са на предишни нива, че и по-високи. Примамване пише огромно, минус 70% влизаш вътре, повече от минус 20% няма. Това ли са най... 30 нарушения са малко, защото реално е важен избора на потребителите. Не колко глоби са били наложени в този ден, а колко хора не са купили нещо, което са разбрали, че всъщност е подвеждащо. И точно тук аз съм най-радостен. Тази година имаше много сигнали преди черния петък от наблюдателни хора, които показваха как една и съща стока е била изкуствено завишена, с изкуствено завишена цена няколко дни преди акцията, за да може след това да се покаже намаление. И ние имахме точно такива сигнали в телевизията. Да. Толкова по-излиза, че преди черния петък трябва много добре да се подготвиш за него, следейки цените на това, което те интересува. Ами налага се, няма друг начин. Вижте, ние продължаваме да живеем с някакви илюзии, че на пазара едва ли не може да си захупим нещо на главата, си затворим очите и каквото и да купим, то да е добро. Не е но така. От друга страна, нали, пък трябва да говорим за лоялност от страна на търговците. Каква лоялност? Така, ама тя е предизвикана тая лоялност до голяма степен от нашето поведение. Разбирате ли? Значи, даже и в репортажа търговеца каза, като е намалено, купуват, иначе не купуват. Тоест, ние трябва да се научим не да гледаме табелките с процента, с числото на процента, а трябва да се научим да сравняваме. Колкото повече, толкова по-добре. Да сравняваме както във времето с преди това, каква е била цената, така и при повече търговци. Или различни продукти, които имат една и съща функция. Това магически примамващ минус, да не му се доверяваме чак толкова много. Казвам. Ами аз лично, като видя нещо, което е от 50% нагоре, винаги го гледам скептично. Нали, вместо да ми трепне така сърцето, аз казвам, бе, тук има нещо. Искам да кажем две важни неща за потребителите след черния петък. Едното е, че рекламациите са си рекламации, независимо дали си ги купил в ден на големи разпродажби или не. Нали така? Всеки потребител може да си търси правата, ако нещо не го устройва. Трябва пак да уточним. Правото на връщане е в 14-дневен срок, но само когато пазаруваме онлайн или извън търговския обект, защото все още много хора бъркат, че имат това право и в нормалния магазин. А иначе, ако продукта е дефектен, има някакви отклонения, нали, правото на рекламация, то си важи постоянно, като законовата гаранция е до 2 години. И още нещо много важно, понеже тенденцията и в Америка, слушах вчера Ясен Дараков, а сигурно и у нас се случи така за онлайн пазаруване, повече отколкото физически присъствайки в мола е много сериозно. Там какво да кажем, очите не на 4, а на 8, защото пък това са продукти, които може да видиш и да пипнеш в момента. Дайте да почнем от най-базовото. Колкото и да ми е мъчно, все още има търговци, на които не може да намерите адреса, физически адрес. Това е голямо нарушение на закона, но по някаква причина крият адресите си. Сега тя причината е ясна. Потребител си купува стоката, има право да я върне, ма няма къде да я не върне. Не може да го намери, да. Нали? Така че нека първо това да гледаме. И като
като няма адрес посочен, ясно посочен на сайта, да не купуваме от такъв търговец и, разбира се, веднага сигнал до контролния орган. Бягайте далече от него. Добре, благодаря ви. Аз все пак се надявам вчера всеки да си е намерил точно това, което търси и да му е било изгодно. И аз мисля, че позитивната тенденция е по-голяма, отколкото рискът. Надявам се, че е така. Благодаря ви много.